Сега всички заедно кажем отбора на Левски. На вратата с номер 44 Матей. С номер 3 номер 4 Кристиан. С номер 6 капитана на отбора Вендерсон. Номер 11 Джеват. Номер 12 Мустафа. С номер 17 Евертон. Номер 21 номер 23 Патрик. С номер 50 Кристиан. И номер 88 Марин. Резерви с номер 99 Иван Андонов. С номер 5 Келян Вандеркап. Номер 7 Фабио Лима. Номер 8 Карлос Охене. С номер 10 Асен Митков. 16 номер Преслав Бачев. Номер 22 Патрик Габриел Велчев. 70 номер Георги Костадинов и номер 97 Сими Ферия. Треньор на отбора Хулио Веласкес. Главен рефер в лицето на Мирослав Гидженов от град Пловдив с асистенти Мирослав Иванов и Влад Петров. Четвърти съдия